И тия и мазнините. Ако най-малък мазнините ще ги отнесе. Мазнините стесняват отвора, а и тия запушват. Дай да разкачим. Чакай, аз ще разкачим. Има ли откъде да пуснем водичка? Отгоре има външна чешма от другата страна на къщата. Пусне, тя тук ще дойде, нали? Не, няма да дойде. Тук няма как да пуснем. Отвътре може да пусне. Пусне отвътре. Вижда ли си тук вода да бъде? Вижда се, да. Сега тръгна ли чешма? Тече, има струя по дъното на тавата. Знали, не още. Тия мокри кърпи, ужасна работа. Кърпите не са виновни, тия дето са ги фърлили там. Така е. Защото те не са за там. То мисля, че на тях пише да не се изфърлят в канализацията, но кой да чете? Аз не ползвам такива, ама много редко ползвам, ама изобщо не съм си мислил, че това... Тук сте по-малко хора, ами при блоковете. Тук от 81 е тази канализация, не сме имали никакви проблеми. Сега тук от 3-4 години дойдоха тия, дето ви са се обадили от София и са се научили там всичко тоалетната да фърлят. Гледай сега какви бокуци тук. Дай другия на крайник. Тия белите точици, това са мазнините. Дето се вижда тук. Да. Сега с този другия накрайник ще ги почистим и мазнините. Дето го приготви тук колегата. Да. Обаче трябва да изчистиме тия. Върви ли вода сега? Върви идеално. Да може докато чистиме с мазнените да го изкарва всичко. То ще го разбие, няма да... Така. Къде е пирно?
Коя беше?